И здравейте хора, днес ще цъкаме Grow a Garden, то се е видяло за 1 юли, просто не знам откъде ми дойде тази идея. Много хора качват вече на тази игра, така че просто се съберем нещата и да ги продадем. Ето много силно бе. Така. Добрахме ли всичко? Не. И естествено абонирайте се, защото ако се абонирате ще има втора част. Какво е бе? Ама трябва да го взема ли бе? Аз мисля, че ми е постоянно това. Морковите, дали си ги открадна? Айде, взема ги всичките. Какво е това бе? Добре. И сега, я само ще го сложа на фейшата. Това пак не знам какво е. Опа, много сложих. Искам някой да ми даде съвет как се скача в Roblox през лаптоп, защото... Не! Обърках сега, 5000 се получи. Трябваше да натисна долното. Какво мога да се купа тук с 18 000? Но искам една ябълка. Какво ми дава тия малките неща? Чакай, моята... Къде е моята? Там моята беше и там. Първо беше, чакай, там... Добре. Сега ще ви покажа след това как се казвам и който иска да ми прати покана. Да се свържем, ще играем заедно, да. Значи сега ще ви покажа името ми. Името ми е... Ето го без и без това апострофче. Мирка долна черта 1686. Исках да е 4 четворки, защото четворката ми е любимото число. Но какво се е видяло, това е. Хайде да ме чувате, не знам. Да продавам. Целият инвентар 787 само. Не, обърках се. Я сега да гледам какво става тук. Добре, си има ли нова стока вече? Тук е по-скъпите до 20 000 поне. Да мога да си взема нещо. Най-много 20 000 да дам, аре бе. Нека ще ми каже какво е това. Това май е кокос, не знам. Абе кокос, точно кокос не е това. Така. Айде бе. Я чакай бе, какви градини има? Искам да разгледам някои градинки. И тук има по-живо. Добре, ще говоря тук на градините. Човек, защо само ми стоиш? Чакай. Из България, бе, аз съм българин. Сега ще пиша, че съм българин.
Аз I'm Bulgarian, бе, аз тук малко бъркам английския явно. Някой нещо просто е излязъл. Емптито, това е... Та емпти никога не обича. Аз моля си купа домашен любимец петък. Давай! Джерс. Какво е, бе? Смети крити. Умре, не. Това гейв плант. Добре, бабеки. Защо никой не си прави градинките? Да скрин рекордвам. Всякакво ми даде. 4 килограма начи. Да, стига за много стиля. Целият акаунт ще ме сигурно за 500. Не е целият акаунт, бе. Какви го говоря? Целият ми инвентар. Колко ми даде? 1000. Колко помня? Човек само до 2500 ли, бе? 5 дни, 2 домата, 4, 11. Аз някакво си взема. Не искам някой ми направи подарък. Ми подари нещо. Юрфер. Какъвто голям домат, бе. Колко? Няма да ги нося. Не, бе, бегайте. $334. What? Аз съм богат. Само то домат ли, бе? What? Тия ягоди не знам дали да ги махам. Или па да махам боровинките. Аз се чувам махам боровинките вече. Те ме дразнат. Закупаме. Някой ще ми каже какво е това. Защото въобще не знам. Трябва някой да ми обясни. Някой трябва да ми обясни какво е това.
Сигурно взех 1000 и аз не видях колко взех. Ма взех нещо май. Я чакайте си една страна. Не ми се стои. Така. Може би скоро си правя нов канал, но не съм сигурен. Не, че си правя втори канал, смисъл. Гейминг канал, мисля си правя. Само в него да качвам игри. Само това какво ми помага. Да го видя това. Какво прави? Добре бе, какво иска тук? Бегай. Сега трябва да взимам ли? Не. Я чакай малко, бе. От това. Май ми се чува нещо, че има нещо. Да, но защо как футва, че? Yes! Yes, взимам. Радост само за мен. Чакай, поне си силна нещата. Green apple seed. Avocado seed. Айде! Сега, ако не е дърво, просто ще рева. Авокадо си идва веднага. Авокадото застава тука. Домато колко голям видях? Само 60 грама. На 62. Голяма ягода. Сега да имате колко да ягода. 1 килограм. Тук ще расте ли нещо сега? Да. Така, нека започваме целият акаунт. Стига с този акаунт. Колко супер, добре. Сега ако изкупат нещо хубаво, просто се убия. То няма ли митикал неща, бе? Добре. Расте това ще е дърво, да. Да. Това ще е дърво, yes. Първото ни дърво, хора. Аз не обичам гъсти градини. Етапно съм не е готин. Но с палмичка, айде. Най-хубавата градинка е това. Не. Мога ли да се... Чак сега ще пише, че съм българин. Бате, кой не му разбира, че съм българин? Трябва да спиша Мирка БГ.
То заваля. Чакай бе, аз забравих, че съм... Още малко шоу. Не. Когато ми падне батерията, видеото свърши. Толкова батерията не ми падне, това не съм аз. Чакай малко, аз я виждам. Аз все такива градини харесвам. Супер гъсто да бъде. Ама не се ще да има някакси тук да загъсти в края. Тук да мога да свети. Добре. Са прелива ли вече? Мисля, нова рейнбоу ягода просто... Добре. Ще продадем само рейнбоу ягодата. Да видим колко ще ни струва. $2084. Видяхте ли го и вие това? Стига, човек. Сега ще ми даде 1000 пари, нали? 1000 и 500. Значи, ако си бях такова всичко, ще имах 3500. Супер! Само заради рейнбоу ягодата, дето е 2000 лева и нещо. То рейнбоу значи... Рейн значи дъжд. Бол значи не се сещам. И това значи дъга ягодата. Та ягодата се хит. Чакай. Само аз ли видях, че взе голяма ягода? 80 грама. Това ще излезе поне 500 лева. Толкова това са въобще лева. Да. Това е тя. 106 лева. Искам това. Това са такива тъпи, бе. С тия хора само толкова малко пари ми дават. Аре, сега имам 20 000. Мой приятел имаше 500 000. Това. Взел съм голяма ягода. Добре. Голяма ягода, значи. Ще ми да някъде около 100 лева няма да ми даде сигурно. Я да видим сега какво ще получа. Някакви 100 лева, да. Ще имам 100 лева, 200.
Най-много 300 човек. 670. Добре. Добре. Раздай ми нещо хубаво, бе, човек. Дано не чувате ластовичките. Може и да ви хареса звук. Red Boost плюс 10%. Значи ще кажем, ще стана 210 000 ли? Не вярвам. Така, нека започваме просто. Скрин рекордвам, да. По някое време може без да ви кажа чао да свърши. И това не моя ли е? Но да, това е моята. Да свърши видеото. Дай ми го, бе. Че това не е моята градина ми, къде е моята? Може да била да от другата страна, че аз се бъркам, защото нали моята е близко до слова. Gold Strawberry. Добре. Отиваме. Тихо, бе. Точно сега трябваше да слушкате. Нека да видим. Държата и това ще ми излезе поне 200. Да, бе. Стига, бе, човек. Това аз като така нещо и то става 2 пъти повече, бе, човек. 2 пъти повече. Не може да бъде. Добре, 2 пъти повече, 2 пъти повече, щом така. Добре. Отивам си продам нещата вече. Имам ли тук? Чакай. Колко време ще... Колко пари ще ми вземе от това Cauliflower, колко ще ми влезе? Да видим. Бате, стига! Не може. Почти 1000. Супер! Сейвгейм. Що се е кръстил така, бе? И сега ще гледам новата стока. Отивам си объря градинката и се връщам. Не, бе, бързо градинката. Надо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Авокадо. Съемта. Аз мога всичко да взема. Какво взех да засаждам, че забравя авокадото? Тай, монтара ми.
си продам. Да. Ябълка няма. Порасна сигурно до 10-ти епизод. Ако има такъв, само ако се абонирате. Сил. Не знам колко полезах, но нямаше 500 сигурно. Не какво има тук. Да, съм ги изкупил. Какво това бе? Ягоди се засаждаме. Още едни ли бе? Хайде. Ако ми забива, спирам просто. Ако ми забива. Без това видеото е към края си, ама така едни домати и едно авокадо. Хора, според мен това беше видеото за днес, така че за да има втора част, харесайте видеото, абонирайте се, ако има коментари, коментирайте и